Здравейте отново, скъпи приятели, с въпросите, които сте изпратили на нашия имейл адрес. Александър Мустаков се интересува от причините, поради които Мерцедес правят бързи обиколки в Q1 и в Q2, тогава, когато вече са записали време с един и с друг тип гуми. Каква е причината за тези допълнителни обиколки? Не говорим вече за така избрания предварително режим, който трябва да бъде използван от автомобилите в събота и в неделя, без да се променя, без да се включва парти мода в финалната фаза на квалификацията обикновено, а само за тези допълнителни обиколки, които продължават да се правят и след състезанието в Монца, където беше въведена тази промяна за използване на един единствен режим. Причината да се правят тези допълнителни обиколки е най-вече в търсенето на допълнителна информация, най-вече от страна на пилота за състоянието на пистата в конкретната минута, в конкретния отрязък от време за следващото му излизане. Значи, примерно, често пъти виждаме как пилотите записват, лидерите записват топ времена в втората фаза на квалификацията с средни по твърдост гуми медиум. И след това излизат отново на пистата с гуми софт, правят дори бързи сектори и след това рязко намаляват скоростта, за да не подобрят времето си и да не се налага да стартират с меките гуми в състезанието. Значи, първата причина за тези допълнителни излизания е именно усещането на пилота, това дали той ще поиска още нещо да пипнат по настройките на колата за финалната фаза, която трябва наистина да бъде на върха на възможностите на автомобила. От една страна е това, от друга страна така винаги се застраховат пилотите, че ако, примерно, някой от съперниците, въпреки предварителните калкулации, направи страхотно представяне в Q2 и застраши участието на някои от лидерите в финалната фаза с средните по твърдост гуми, веднага ти затваряш обиколка. Да, вече цялата стратегия се променя, но в крайна сметка не отпадаш в втората фаза на борбата. Така че застрахова се от една страна, т.е. това е една от причините, но най-важната причина наистина е в намирането на още по-прецизни настройки. Интересно е това, че в този аспект, примерно, Льюис Хамилтън не надбира да намери конкретното ниво на сцепление във всеки един завой в конкретната ситуация. Примерно Шарл Люклер трябваше да се понаучи как да развива колата си в хода на самата квалификация, как да я прави по-бърза към конкретните условия. Той самия го сподели миналата година на едно от състезанията. Казва, аз тръгвах с перфектно настроен автомобил и затова често пъти в Q1 имах най-доброто време, но след това условията се променят, гумата се отлага, температурата пада или се качва и аз с тези настройки, които не съм пипнал, губя темпо. При Ботас в някаква степен също имаше едно такова развитие последните 2 години. Той се опитва да следва ритъма на Хамилтън, който напипва нещата много добре. Q1, Q2 и в Q3 прави страхотна обиколка, точно когато е най-необходимо. И това е част от таланта му, между другото, да усети това нещо и да види колко бързо може да мине. Благодаря за този въпрос. Ще бъдем отново заедно съвсем скоро.